Здравейте! Аз съм фитнес мама, а това до мен е мама Турбалана. Няма. Съжалявам много, но аз все пак я снимах, за да видите мама Турбалана. Ето това е тя. Но е срам да дойде. Така че днес честитя 8 март, празника на всички мами. И тъй като аз съм фитнес мама, днес ще направя специални интервюта на българската мама, по-скоро на българската жена, за да разбера как поддържа своята фитнес форма. Честит 8 март! Едно интервю за новото предаване на Милен Цветков за начало.com на тема фитнес. Така че да, първият въпрос, който ме интересува е как поддържате формата си? С диета и разделно храна. Невероятно звучи! А днес какво закусихте? Днес не съм закусвала също. Защо така? Защото съм на напитки. Само на напитки? Да. Какво да ви попитам още? Ами, формата е от значение само в леглото или? По принцип си от значение. И в леглото, и за всичко. Разбира се, навсякъде. Окей, благодаря ви много за интервюто. Добър ден, честит 8 март. Едно интервю за новото предаване на Милен Цветков за начало.com. Ще приемете ли? Той е на тема фитнес, така че интересуваме как поддържате формата си. Без фитнес. Без фитнес, а с какво? С нищо. С нищо. Добре, а какво закусихте тази сутрин? Два сандвича. С какво? С шунка и кашкавал. Добре, още едно въпросче. Формата е от значение само в леглото или? Навсякъде. Навсякъде. И в леглото, и навсякъде. Да. Благодаря ви много за интервюто. Честит 8 март! Ох, не жива. Ето, снимай. Добър ден! Честит 8 март! Как поддържате формата си? Никак, с ходене. С ходене. А какво закусихте тази сутрин? Тутманик. Така, последно въпросче. Формата е от значение само в леглото или? Не, по принцип си от... Навсякъде. Да. Благодаря ви много. Едно интервю за новото предаване на Милен Цветков за начало.com, което е на тема фитнес. Първият ми въпрос е как поддържате формата си? Значи, чак за фитнес не мога да говоря. Занимавала съм се преди, основно поддържам с първо сбалансирано хранене, второ с упражнения, примерно 2-3 пъти седмично. Така, като казахте здравословно хранене, какво закусихте тази сутрин? Балансирано хранене. Какво закусихте тази сутрин? Тази сутрин мюсли. Мюсли. Само мюсли. Само мюсли. Добре. И последен въпрос. Формата е от значение само в леглото или? Формата е значение по принцип за живота като цяло. Сега човек като в добра форма и по-здрав сега. Само в леглото не отлича. Добър ден, честит 8 март! Едно интервю за новото предаване на Милен Цветков. Не, окей, добре. Лек ден. Ето, няма да ни избяга това момиче. Как поддържате формата си? Ами ходя на латино танци и правя упражнения вкъщи. Уау, невероятно. А какво закусихте днес? Ами днес ядох палачинки, не беше много диетично, признавам си. Да, въглехидрати. И с сладко. От какво беше сладкото? О, невероятно, невероятно. Формата е от значение само в леглото или? Не, защо да е само значение в леглото? В принцип е от значение. Все пак трябва да изкачим ето тези стълби, човек трябва да е в форма. Точно така. Празник. На мен ли е естествено? Ох, благодаря ви много. За първи път някой да ми го чести днес. Заслужавате си. Да, благодаря ви. В тази Благодаря. хубава форма. Така е, аз съм все пак фитнес мама. Да. Благодаря ви много. Всичко добро.